Слава да бъдем и ти, Господи, благодарим и ти, че пак ни събра на молитва в Твоя дом и вярваме на Твоите думи и ги изповядваме, че на всяко място, където двама и трима събрани в Твоето име и ти, ще бъдеш там посред нас. И ние вярваме, че ти си посред нас с Твоя дух. Ти ни виждаш, ти ни познаваш, ти знаеш проблемите ни, нуждите ни, но не идваме да ги изкажеме пред Теб, да изпълниме Твоята заповед, да разнасяме Божието Слово, да славиме името на Бога, да прославяме Триединния Бог и да чакаме Твоите благословения, Твоите изцерения, Твоите изобличения, насърчения. Господи, благодарим Ти, че си ни дал здраве и живот и сили да дойдем, да се поклоним пред Теб на това място. Молим Ти за ония, които не могат. И особено Те молим сега за сестра Цецка, която е в тежко състояние, с 50% белия дроб не работи. Също и за сестра Райна да се молиме. Молиме Ти да промислиш, но тя, сестра Райна, също трябва да потърси медицинска помощ, след като е имала операция. Ние Те молиме, Господи, да ги помилваш, да ги благословиш, да ги изцелиш и да ги доведеш отново при нас, да бъдат между нас на това събрание. Да, Господи. Молим и Ти за всички останали, които с коронавирус, цялото семейство на сестра Цецка да бъде изцелено, на брат Йордан да бъде съвършено и изцелено. Да, Господи. И за всички други брати и сестри, които са с COVID, за Девид да бъде изцелен, това момче. Молим и Ти за ония, които са в изпитания. Молим и Ти за сестра Ивана, за разрешаване на всичките й проблеми. Благодаря на Господа, поради някой е паднал тук на заледено място, но няма последствия. Благодари и ние Ти благодариме за здравето, за силите и Те молиме сега, Господи, помилвай ни, прости греховете ни, каквото сме Ти съгрешили, защото всеки ден, ако апостол Яков казва, че съгрешаваме, камо ли ние, каквото сме Ти оскърбили, Господи Исусе, прости ни. И церини, и помилвени, ръководини, и Те молим, Души Святи, и Ти да ръководиш това събрание. Амин. Молим Ти, Господи Исусе, дай ни благодат за говорене, за слушане, за хваление. Молим Те, Господи, да бъдем по Твоя защита, по Твой контрол и вярваме, че нищо не може да ни увреди, когато сме скрити в Твоите, под Твоя покров. Благослови ония, които ни кълнат. Господи, благодарим Ти за откровенията, но ние знаем от Твоето Слово, както когато хвъркне връбче, когато прелети лястовица, така и на празни клетви, Бог няма да изпълни, но тия, които кълнат, ги докарай до покаяние, да не погинат душите им, да не злобеят. Молим Ти за ония, които са в чужбина, наши брати и сестри в тежко състояние, за брат Ради и майка му, Иванка, помилвай ги, благослови всички други, които са по болничните легла, които са по домашните болни. Молим Ти за брат Димчо, който е настинал сега, кашля, има и температура сигурно. Изцери го, укрепи здравето и силите му и давай ни мъдрост сега в тия студени дни, да не излизаме, когато сме потни, да се пазиме. Ти също ни пазиш, но не бива и да изкушаваме Бога, да сме много самонадеяни. Пази ни, Господи, от всякакви злини. Молим и Ти, благослови подобни събрания, благослови пастири, проповедници, свещеници, всички ония, които разнасят Божието Слово, ония, които разнасят Евангелия, Библии, песнарки, благославяй ги, помагай им,
Господи, особено те молиме за нашите брати и сестри по целия свят, които са подложени на изпитания, на гонения, на преследвания. Дава им тройна и стократна благодат да устояват до край, за да запазят душите си и да пребъдат вечно в присъствието на живия Бог. Молим те, Господи, да изцелиш кръвта за карта, кръвното налягане и нейните деца на тази сестра да дойдат в твоята кошара, както казват, нормализирай кръвното за карта и децата й да дойдат в твоето присъствие. Благодарим ти, славим те, величаваме ти, Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на святото ти име. Амин, амин, амин. Значи има три неща. Първото е за Иоанна. Виждам един тенисист, облечен в светли дрехи, играе матч. Но само единият тенисист виждам как замахва и удря топката. За калняшките виждам една редица войници са извадили картечници и стрелят. И падини от глини, виждам предното стъкло на кола, чистачките работят. Това е. Ами... Една сестра е шарувала, че днес стрелят двама души по мене, с пушки, дълги пушки, стрелят. И аз легам на една пейка там, но после пак става. Тия клетви Господ няма да ги изпълни. Може само си гават патроните, но е опасно, че куршумите ще се върнат на главите, поне така казва Божието Слово. На жежените стрели, които сте приготвили срещу народа ми, ще се забият в собствените ви тела. Така е записано на един пророк. Тие, които стрелят и кълнат по християните, същите стрели се върнат на главите. Господ ще ги върне върху главите на тия, които кълнат. Така че не се бойте, това че ни, че кълнат против нас, че стрелят и че ни мразят. Трябва да се радваме, защото Исус казва, ако мене мразих и вас ще не бъде. Ако моето слово спазиха, и вашето ще спазят. Има сега една сестра ми се обади за сънула е тая нов сън. Отнася се за училището, но се отнася сигурно и за църквите. Намира се пред едно училище и там с огромни букви написано Духът върху училището. Духът на този свят. Духът на този свят е в българските училища. Сестра Северина ми се обади от Пазарджик, че в детската градина в Пазарджик са дошли кукери да гонат злите духове. Виждате, духа на този свят е при тия кукери. Наистина има някакви традиция такава преди заговезди, се прави нещо там. Правят, но това е езическа работа и какво да прави с тия учители и учителки, които ние бехме на времето. С брат Лазар снимахме в една детска градина. Беше някакъв празник. Възкресение Христово ли беше, Рождество ли не помня. Имаше един свещеник там. Всичко това го снимахме и поне сме го поснали тогава в интернет. Го показахме и директорката ми се обади. Как смеете да го пускате това? Къде се намирате? Сега ме извикаха Министерството да ме кастрат тук. Каква е тази религиозна пропаганда в училище? А кукерите може. Кукерите може. А за честито Рождество Христово не може. Религиозна пропаганда. Извинявай, сестро, сваляме го веднага от интернет. Щом заповядате и не искате да се слави Божието име,
но не може да се спре славата на Божието име, така че от една страна ще бъдем хулени, проклевани, стреляни, но ще кажем като в царо. Срещу нашата вяра бронебойни патрони няма открити. Господа магиосници, срещу нашата християнска вяра бронебойни патрони няма открити. Патроните ще се върнат на главите ви. Да ме чуете. Да ме чуете, защото знам, че ни слушате и си въобразявате. Това ще направите, това ще нищо няма да направите. Ще стане това, което Бог допусне. Добре, да славиме Бога. Да, седмици имаше кукерски фестивал, Сурово в Перник. Еми, кукерски фестивали. 491. Имаме работа с тях. 491. Бурите житейски. 491. Бурите житейски няма да панеш ли, пътя ти Бога покрива долази. Спомняй всичко, що Господ ти е дарил, и ще видиш колко плак към те. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори. Припомни си, що е те сторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Тежка скръпли твоята душа, Yeah.
Десета Божетина, Божетина, дадена и скъпия, Иисуса Христа, Искупителица. На свети Иоанн Богослова. След това чух висок глас, който като от много
народ на девето, който казваше Алилуя, спасение и слава, чест и сила на Господа нашия Бог, защото присъдите му са истинни и праведни, защото той осъди великата блудница, която със своето блудство направи да се разтлее земята и отмъсти за кръвта на рабите си, загинали от ръката й. И повторно казаха Алилуя, а димът й възлизаше во веки веков. Тогава паднаха 24-те старци и 4-те животни, да се поклониха Богу, който седеше на престола, като казваха Амин, Алилуя. И от престола излезе глас, който казваше Хвалете нашия Бог, всички негови раби, ония, които му се боите, малки и големи. И чух глас, като че ли от много народ, глас, като че от много води, глас, като че от силни гърмотевици, които казваха Алилуя, защото се възцари Господ Бог, Вседържител. Да се радваме и веселим и да му въздаваме слава, защото дойде сватбата на Агнеца и жена му си приготви и даде се да се облече в чист и светъл висон, а висонът е праведност на светиите. Тогава ангелът ми каза, напиши, блажени са поканените на сватбената вечеря на Агнеца. Каза ми още, тия са истински думи Божи. И паднах пред нозете му да му се поклоня, но той ми рече, стой, не прави това. Аз съм съслужител твой и на твоите братя, които имат свидетелството Исусово. Богу се поклони, защото свидетелството Исусово е духът на пророчеството. И видях небето отворено и ето кон бял, оне, който яздеше на него, се нарича верен и истинен, и той праведно съди и воюва. Очите му бях като огнен пламък, а на главата му имаше много корони и написано име, което освен него никой не знаеше. Той беше облечен в дреха, облагана с кръв, и името му Слово Божие. И небесните воинства, облечени в бял и чист висон, следваха подирема на бели коне. От устата му излизаше остър меч, за да поразява с него народите. Той ще ги пасе с железен жезъл и ще стъпче видения лин на яростта и глава на Бога Вседържителя. На дрехата и на бедрото му бе написано името Цар на царете и Господ на господарите. След това видях един ангел да стои на слънцето. Той извика с висок глас и каза на всички птици, кърчащи сред небето. Долетете и се съберете на великата вечеря Божия, за да едете плътта на плът на царе, плът на хилядоначалници, плът на юнаци, плът на коне и на ездачите им и плът на всички свободници, роби, малки и големи. Тогава видях звяра и царете земни и техните воинства, събрани, за да воюват против седещия на коне и воинството му. Звярат биде хванат, а с него заедно и лъже пророкът, който бе вършил лъжби пред него, да заблуди ония, които бяха приели белега на звяра и се кланяха на образа му. И двамата видоха живи хвърлени в огненото езеро с запален жупел. Останалите пък видоха избити с мечи, издижащ из устата на оногова, който седеше на коня. И всички птици се наситиха с плътта и Амин. Така, може да седнете, продължаваме откровението. Искам това да ви кажа, че въпреки че ние говориме, обаче продължаваме да си заблуждаваме. Нали, някои брати и сестри казват, ама това не е ли Йерусалим, а това не е ли Вавилон, Рим, това не е ли Москва, не е ли? Не, не. Това е както църквата я има в Йерусалим, в Москва, в Рим, навсякъде, така и тая Вавилон я има навсякъде. Тя има навсякъде по целия свят. Тя е духовен град, духовен. Това, което тая сестра е сънувала тази нощ. На училището пише, духът на този свят,
в училището е духа на този свят. И няма защо да се притеснява сестрата, че са влезнали в училището кухери да голят злите сили. Ето го духа на този свят. Нали? Той не е само материален, той е и духовен. Какво правят? Кого гонат тия кукери? Гонат дяволите. И дяволите и е много страх, ако някой човек се увлече като мечка и си сложи рога на вол. И дявола веднага ще се оплаши. Защо е така? Защото те, наистина Исус даде сила на църквата да изгонат бесове. Ама то не става с рога и с мечешки кожи. То става със силата на Святия Дух. И понеже отстъпиха от Евангелието, ученищата отстъпиха от вероучението, сега си вкарват кукели там да им гонат дяволите. Как ще ги изгонят? Защото виждат, че все повече и повече деца са като диви, овладани. Да не говорим какъв е процента на психично болните деца, които са отклонени. И причината е тая, която каза българския патриарх преди няколко дни. Липсата на вероучението. Чистите думи на Евангелието променят сърцата на децата. Облагородяват ги, господа учители. А кукерите още повече ще ги подивят. Това са простоти. Не го свързвайте това с никакви християнски обичаи. Това не са християнски обичаи. Къде го има в Евангелието, направете се на мечки и на вампири и гонете дяволи. Така ли ще ги гони дяволи? И така нека да запомним това. Вавилон е организация. Като църквата. Това е Вавилон. И той Вавилон проповядва точно обратното на което е християнство. И това е духа на Антихриста. Духа на Антихриста, който е плъзнал и целия свят. Той е, казвам това, защото във вторник един брат казва, но това е Йерусалим. Вика, защото е писано, това е Египет, където има такъв стих, където нашия Господ беше разпнат. Къде беше разпнат? В Йерусалим. Значи това е Вавилон. Вавилон е в София, Вавилон е в Париж, Вавилон е в Холивуд. Сега имаше време, когато хората са читали, че Вавилон е Рим. Нали, първите християни така са го вярват. След това Вавилон е в Париж, защото модата излиза от Париж. Сега от Холивуд. Хората си мислят от там, където излиза модата. Наистина, светиите, нали, изобличават модата, предупреждават, но ние виждаме, че сега тая мода влиза в църквите. Ако да се чудим, свети Иван Златоуст казва, жена, гримирана, нахална и безсрамна, взима думата и говори. Става дума за църквата. Жена гримирана в църквата, нарисувана, взима думата в църквата и става пастирка и почва да говори. И затова не го обичат свети Иван Златоуст. Говорят про него и пишат против. Той мразил евреите. Как ще мрази свети Иван Златоуст евреите, като той знае, че Исус е еврей, че Дева Мария е еврейка, че апостолите са евреи. Това е абсолютна лъжа. И пишат разни книги против него. Иван Златоуст мрази евреите. Той е антисемит. Защо? Защото говори истина. Какво представява тая Вавилон? Модата. Модата, която влиза в църквите. Модата да се проповядва нещо по-друго от това Евангелие. И така, какво прочетахме тук в тая глава? Няколко неща, които можем да обърнем внимание. Защото той осъди великата блудница, която своето блудство направи да се разтлее земята и отмъсти за кръвта на рабите си, загинали от ръката й. В Рим са загинали негови раби, в Йерусалим най-напред там загинаха. В
София загинаха негови раби. Ето тук по-надолу, около 200 души взривиха Света неделя църквата и загинаха около 200 християни. Не са само те, около 100 свещеници са избити. Няколко 5-6 души католически свещеници разстреляха. Избиха няколко пастири. А колко са убили, без да се знае, тайно, с техните тайни, оръжията, с изотопите, които ги тровят, и с отровите, които ги хранят, това Господ го знае и Той ще отмъсти. Но в този втори стих мога и аз да кажа, че нещо съм чул. Това, което е като глас от много води и от много реки. Такъв глас чух и аз. Като глас от много народ, от много води, като глас на гръмотевица. И аз чух такъв глас. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Ще очиста земята, гръм в небето и хората попадаха по земята. От това извратено и нечестиво поколение. Какво трябва да правим? Спасявайте се от този развратен род. Бягайте за душите си. Спасявайте се. Господ за това дойде, за да спасява хората. Бягайте, спасявайте се и веселете се и радвайте се в Господа и славете Господа. Някои хора казват, че Педесятните християни, Божия църква, са свикнали да се поздравят слава на Бога, слава на Бога, и това някак си се омаловажава, като че ли слава на Бога, слава на Бога, или правят нещо, някакъв грях, и ти го питаш, какво правиш, той вика слава на Бога. Нали? Но трябва да се поздравявам. Как си? Благодаря на Бога, слава на Бога. Аз съм го запомнил от моите деди. Се качиме в колата и пътуваме и срещнем някой човек и този човек казва: добра среща, бай Стояне, дал ти Бог добро, Иване, дал ти Бог добро, Иване. Или отиваме към нивата, някой копае там, изправи се, погледа и той вика: помага Бог, комши, помага Бог, дал ти Бог добро. Това беше на устата на старите хора. Поздравяваха се. Така че този поздрав не е излишен. Слава на Бога. Как си? Благодаря на Бога. Как си? Слава на Бога. Слава на Бога. Трябва да величаваме Бога. Но Господ ще очисти земята от това извратено и нечестиво поколение. Ако искате да не ви хваща коронавирус, пазете се от греха. Пазете се. И тук вече говори за още една жена. И тая жена е каква? Жената на Агнеца. Това е църквата. И даде и да се облече в светъл висон. В бял и светъл висон. И това е праведността. Праведните дела на християните. Праведността. И сега, ние не се спасяваме с дела, изискани от закона, спасяваме се по милост. Спасяваме се по милост. Но тук искам да отговоря, защото през седмицата имаше няколко въпроси към мене. Абе, брат Петър, Господ да не би да ме е отхвърлил мене. Господ да не ме е отхвърлил. Нали, една жена, един брат се обади. Да не би да ме е отхвърлил. И аз им казвам, как ще ме отхвърли, бе? Той за това ли дойде? За това ли го биха? За това ли го разпънаха? За това ли го убиха? За това ли умре? И за това ли възкръсна, а след това да ви отхвърля? За това ли умря? И се чуда какво да отговарям. И се събуждам с тия думи. Отговарям с
Йоанна 3:16. Той, който пита дали Бог не го отвърлил, да научи на Исус. Йоанна 3:16. Нали го знаете? Ами да. Еми, и да си го повтаря. Когато му дойде мисъл, Бог му отвърлил, веднага да си повтори. Бог толкова викна света, че даде своя единороден син да не погине ни един. Ето пише тук, ни един, ти не си изключение. Ама аз, нема, ти не си изключение, ме сестрове. Бе, ти не си изключение. Вярваш ли в него? Вярвам. Това те спасява. Това по милост се спасява. Но от след като сме спасени по милост, трябва да следват добри дела. Тук с белия ви содна, аз съм ви го разказвал това, като повярвах, започнах да хода да търся най-правата църква. И най-напред отидах доктор Лонг, оттам отидах на Бачо Кирос, след това в баптистката църква, конгрешанската, обиколих всички църкви. И когато отивах в някоя църква предварително, аз сънувах сън, че там пред вратата на църквата стои една рота войници. Тая рота беше различни видове войски. Когато отидах в Адвентната църква, оказа се, че там пред вратата стоят милиционери. Пазят закона. Пред баптистката артилерия. Пред Божия църква кавалерия. Кавалерия. Методистите е зенитна артилерия. Тия там баптисти и те артилеристи. И обиколих всички църкви, а православната са пехотата. Те са майката на воя, пехотата. А католиците са такива медицински войски. Медицински войски пред католическата църква. Трябва да ви кажа, че много помагат. Има цели такива болници по целия свят, разпръснат и помагат. Медицински войски. И тогава, когато обиколих всички църкви, отидах на Бачо Киро там, пастир Русинов, ме пита къде ходиш, в коя църква, викам, обикалям абсолютно всички църкви и търса най-правата. И той каза, няма такава. Пастир Русинов каза, няма такава църква най-правата. Бог е допуснал едни хора да са по-такива сериозни, по-затворени, по-не знам какви, и за тях има такава църква. Други са по-импулсивни, по-такива, те са там, Божия цар, църква, кавалерията. Други са по-еди какви са. Избери си църква, в която на тебе ти харесва, на тебе ти допада. Хората, които ще живееш с тех, ще общуваш с тех и там ходи. Но и другите не ги презирай, защото и те са деца на Бога. Те са отделни кошари. И тогава сънувах сън, че се намирам на площад Пирдоп. И там ме среща един офицер. И казва, подавам една покана и казва, имаш покана да присъстваш на сватбената вечеря на Агнеца Божия. Имаш покана. Подарявам ти покана да присъстваш на сватбената вечеря на Агнеца Божия. Но там ще присъстват само облечени във военна униформа. Тоест, трябва да станеш некъде, да влезеш в някоя църква и да се облечеш. И ме пита, коя униформа най-много ти хареса? Той знае, че аз съм обиколил всички църкви и аз му казвам, нито една. Е, как така? Еми, нито една не ми хареса. И тогава той ми рече, на сватбената вечеря на Агнеца Божия ще присъстват, майче каза така, на великото тържество, което ще стане във Вселената, на сватбената вечера на Агнеца Божия ще присъстват само войници, облечени в бяли униформи. И аз тогава му казвам, няма такива. Той ми казва, има. И аз продължих да се препирам.
Викам, няма. Тие, които са от военното училище, са с бели куртки и сини панталони. Но такива, такава армия, нали, артилеристи, нали, какви са там и други, няма с бела униформа. Може би до некъде тия медицинските, ама медицинските сестри и лекари, когато са на работа, но иначе като униформа, те пак си имат униформа, медицинска. А той каза, има. И по-късно ми даде един урок да видя, че един човек, който вършише добри дела, на следващия, може би следващия ден или следващата нощ, го сънувах, че неговия портрет точно пак там на площад Пирдот е сложен. Нали, някои са казали на тази набойка, не ходи при Петър Велев, той е идолопоклонник, той има икони дома. Така че неговия портрет беше там на площад Пирдоп, облечен в бяла моряшка униформа. В бяла моряшка униформа. Какво означава това? Белия висон на църквата. Праведните дела на християните. Тие праведни дела трябва да ги имаме. Не за да се спасим, а след като сме спасени, трябва да ги правим. Това означава, че сме спасени, а не да пеем само спасен, завинаги спасен, аз тази песен не я пея, не я харесам. Има такава песен, мисля, че баптистите я пеят, спасен, завинаги спасен. Не може. Исус казва, а който стои до край, спасен ще бъде. А щом си много лежиш на тази спасен, завинаги спасен, може да се разминеш. Понеже на мене ми е казано, проповядвай, че себе правените няма да влезат в небесното царство. Оние, които са сигурни, че са за там, ще се разминат. Ще се разминат. Защо? Защото ето го великият апостол Яков казва, всеки ден съгрешавам. Всеки ден. Кой от нас може да каже, че вчера нищо не е съгрешил, една дума не е съгрешил, или една дума не е казал за той или за оне. Съгрешавам. Да се облечеме в тоя висон, праведния висон на църквата. По-натам ние в 20 глава ще, следващия път ще говорим за това, че в първото възкресение или при това възкресение, когато ще бъде грамната църквата, ще участват само ние, които са с бели униформи. И ще се изложат много хора, които са сигурни за грабването. Защото аз се молих за църквата Бачо Киро на времето и попитах Господи, ако сега дойдеш да грабнеш църквата, колко души ще вземеш от Бачо Киро? И той ми отговори, двама. Двама. Атанас Реизов и Петър Братаманов. А знаете ли какви са тия двамата? И двамата са разведени. И двамата са разведени, той каза, че те ще ги вземе. А всички останали бяха сигурни, че тех ще ги вземе, а тия двамата бяха сигурни, че няма да ги вземе, защото са разведени. Обаче тия аз бях на делото на един и на другия, знам, че по същия начин той заяви пред съдите, аз не искам развод, аз не съм изневерил на жена ми, жена ми не ми е изневерила, вие нямате право да ме развеждат. Нямате право да ме развеждат. Но понеже малко хора се развеждаха в евангелските църкви, те бързаха да ги разведат. А за Петър Братаванов, че беше, беха се, той си изповяда там, нали, и каза, че дърпали са една печка и той казал, няма да пускаш печката тук, такава лъч. И тя дърпа печката, вика, и аз дърпам печката и реших да си направя майтап с жена ми. И пуснах печката и тя оттам, като се понеже много беше се напънала, като си тресна в главата и веднага подаде молба за развод. И ни разведох. И ги разведох. Така че, не дейте вие да преценявате, че той е разведен, он не е разведен. Той може да е разведен и делата му да светват. Той не може да не се е развел, обаче
Какво означава двама? Ами другите не са годни. Защо? Защото едни и други се клеветат, удумват, предават, писат доноси и така нататък. Трябва да се покаят. И Джон Уесли мисля, че казва, никой не се спасява по дела, изисквани от закона. Но делата свидетелстват, че сме спасени. Те делата свидетелстват, че ние сме спасени по благодат, чрез вяра в Господ Исус Христос. Когато нашите дела вече говорят за нас, не можем дали, да живеем в грях, не можем да се търкаляме пияни и заляни по улиците и да даваме лоши примери, не можем да крадеме, не можем да ходиме на врачки, на гледачки, не може, просто не може. Сега ще се молим за една жена, която е много тежко болна, от Пазарджик, учителка, но тя твърди, че Ванга и Цирила нейният син и не може да ѝ се помогне. Не може, щом вярвате на Ванга, вие не вярвате на Исус. Това, което аз съм чул от устата на Господ Исус Христос за Ванга е между мен и Ванга няма нищо общо. Това са две съвсем противоположни и различни неща. На атеистите и на антихристите Ванга не им пречи, но аз им преча. Ванга пречи ли на антихристите? Пречи ли? На комунистите? Не им пречи. На атеистите не им пречи. Ванга. Ванга и Цирила сина и. Това е лъжа, това не е верно. Но тази жена не може да й помогне. Не може. Ето, тя твърди, че вярва в Бога, обаче вярва и на Ванга. Други вярват в Бога, но вярват и на Буда. Вярват и на не знам кой си там. На разни ереси, на разни лъжливи учения. А всички тия, Ванга, Буда, други учители, религиозни, ереси, Аполинари, Ари, Поп Богомил. Какъв беше той, дето Лазар ли беше в малко преди да падне България под турско робство? Сега, да не обидим и турците, трябвало да казваме под османско робство. От търта на глокче е по-високо. Нали? Това е историята по гръцко робство, турско робство. Кво ще го усукват? Нали? Е имало един Лазар, който е учил хората, че трябва да ходят голи по улиците и да ходят голи. Какво е това? Ерес. Всичките тия ереси са вдъхновени от един и същи дух. Духа на лъже пророка, който ще бъде хвърлен в огненото езеро, тук заедно с антихриста. И двамата бидоха живи хвърлени в огненото езеро. Но те ще бъдат личности. Личности, но духа на антихриста, духа на лъже пророка, той действа още от раждането на Господ Исус Христос. Той действаше в Ирод. Кажете ми, къде се е родил новия цар, да отида и аз да му се поклоня. Лукав цар обаче не можа да му се поклони, защото пише пророка, царя умря сутринта и аз повиках сина си от Египет. И Господ го опази. И от тогава и до днес има хора, които са антихристи, които мразят Христос, които воюват против църквата, които негодуват, които правят нещо против църквата, събарят църквата. Не знам, сънувах такъв сън миналата седмица, т.е. понеделник, че излизам от един брат там, т.е. мой съученик, и навън е станало нещо, срутени са сгради, натрупани са части от олтари, олтарите са съборени и са наредени така
като платна и две жилици говорят, и едната казва на другата: Леле, това ли е нашия град? Това ли е нашия град? Може би ще има да става нещо в някой град. Не казвам, че това ще бъде София. Това ли е нашия град? Но ще има сриване на църкви, съсипване на църкви. А Той Дух действа вътре в църквите. Той няма работа там, по света. Той се опитва и тук да вкара кукерите и в църквата. Той ще се опитва да вкарва магии, магиосничества в църквите. Но горко им на тия, които носят духа на Антихриста, носят духа на лъжепророка вътре в църквата. Горко им, те също ще бъдат хвърлени в огненото и жупелно езеро, където ще бъдат техните господари. И след това Йоан пада пред ангела, който му говори, и ангелът каза: Блаженни са поканените на сватбената вечера на Агнеца. Тие са истинските думи Божии. И така, скъпи брати и сестри, всички вие сте поканени на сватбената вечера на Агнеца Божия. Той ден, който слушате и вярвате, че Исус е Син Божий, вие сте поканени. И ако вярвате, че Исус е Господ, и ако вярвате, че Бог го възкреси от мъртвите се, вие сте спасени и пътувате за небето. Остава само да се облечеме в белия висон, на който Господ иска белите дрехи на оправданието. Тоест, да викаме към Бога да ни очисти, на Господ да ни очисти от всеки грах, от всяка неправда, от всяка мръсотия, от всяка мерзост, да ни освободи, да ни очисти, да очисти умови, да очисти паметта ни, да се махне всяква нечистота от живота ни, за да бъде облечени, защото Той предупреждава, че на сватбената вечера ще влезне някой, който е с нечисти дрехи. И тогава Той ще му каже: как влезна? И ще каже на ангелите: изхвърлете го. Може да си представите къде ще бъде изхвърлен. Веднъж аз сънувах сън, че е настанал деня на съда и той се намира на кръстовището между долу Камарци и Стърдел, и там е престола на Бога, и там минават всички хора покрай него, и той само им казва: ти нали знаеш за къде си? И той минава наляво: ти нали знаеш за къде си? И всеки, който му каже: ти нали знаеш за къде си, той знае за къде. Но на некои казваше: ти мири отясно. Тогава там застана баща ми и аз треперех, викам: баща ми, леле, той май не си вярваше много. Обаче Исус му каза: мири отясно. И аз искам да му: Господи, той май нема духовно кръщение, той не говори на езици. А Господ му каза да мири отясно. Когато аз стигнах там, ми каза: ти какво се колебаш? До кога има да се колебаш? Минавай отясно. Цялото поле, долу Камарци, беше пълно с народ. Всички те беха отляво. А около стотина души бехме в дясно. И тогава дойде при тия, които сме отясно, заедно двама ангели, и каза: тук се е вмъкнал един, който не е за тука. И аз веднага си помисли: аз съм. Леле, Господи, аз съм. А той ми каза: минавай дясно, и аз след малко пак викам: аз съм. И тогава видях, че до мене един мъж трепереше, е така трепереше. Той дойде при него и му каза: ти нали знаеш, че ли си за тук? Как се вмъкна тук? Изхвърлете го. Не мога да кажа нищо за него, знам само, че той минаваше за християнин, вярваш беше, но се носеха слухове, че е по женската част и че е изневерява на жена си. Носеха се слухове, но не съм видял, не мога да кажа.
ти не си за тук. Ходиш на църква, молиш се, пееш и изневеряваш на жената. Как ще стане тая работа? Как ще влезеш там? Как ще влезете там? Аз съм ви казал много пъти. Небето ще бъде пълно с бивши блудници, бивши прелюбодеи, бивши кръци, бивши магьоти. Но няма да влезе нито един настоящ блудник, прелюбодеец и крадец и магьосник. Няма да влезе. Ако дойде сега в момента и ако ти занимава с магьосничество, няма да влезе. Няма да влезе. Изневерила си вчера на мъжа ти, изневерила си вчера на жена ти. И той дойде сутринта, няма да влезе. Няма да стане. И така, да се подготвиме за това идване. Всички вие имате покана да присъствате на великото тържество, което ще стане в Вселената. Ще се възцари нашия Господ Исус Христос и ще приеме църквата си. И там ще каже, дойди, верни рабе, на малко си бил верен, на много ще те поставя. И по-натам, какъв беше този на агнета, на бедрото му пише, цар на царете и Господ на господари. И по-надолу отново се повтара за Армагедон. Хората казват, това няма да стане, но ние виждаме, че ще стане. Защото виждате колко оръжие е натрупано. Дали? Гледах едно предаване. Едни американски журналисти отидаха в Москва при това, който държи червеното куфарче. И на това червено куфарче има един червен бутон. И ако той натисне този бутон, започва Трета световна война. Автоматически натискането на бутона, приготвените ракети с ядрени снаряди излитат. Те са насочени всеки към съответния град. И той го пита, ма как бе, толкова народ ще загинеме от едно натискане на един бутон. Вика, аз съм военен мъж бе, аз изпълнявам заповед. Ако президента каже натисни бутона, натискам. Ма президента може да се побъркаме, той може да откачи и да ти каже, не знам, каже ли ми натискам бутон. Оттам отиде в Америка. В Америка он също държи един такъв куфар. Със същия бутон, подобен. Всичките ракети са насочени. Значи има няколко ракети, които са насочени към Москва, а руските има насочени към Ню Йорк. И какво ще стане тогава? Какво ще стане с тази земя? Но хората казват, няма да стане. Няма да стане, защото президента на Съединените щати и президента на Русия са от една и съща организация. И тая организация, която се събере и реши да започне световна война, тя ще ги предупреди и двамата. Те не са във война двамата. Не се заблуждавай. Тук, в София, имаше конгрес в НДК. Не знам дали някой от вас спомни. Наскоро след промените на този конгрес присъстваха делегати и представители на ЦРУ, на КГБ, на Щази, на Държавна сигурност, на как беше на румънците там? Секуритате. Секуритате. Разбирате? Тук в България. А те са от един дол дренки. Всичките. Няма да стане така. Не бойте се. Сега надвиснала е война. Ще има с Украина и България ще я въвлекат. Няма да стане. Там може да се избият нещо, да се изперчат нещо да направят. Не бойте се, но и да стане, дори и да стане, Господ си има грижата за всеки един от вас. Бог си има грижата как да ви опази. Имаше един брат Петър от Марчаево. Той беше ходеше в 50-та църква, жена му, сестра Грозда, сигурно знаете, от тя ходеше в Божия църква. Той ме покани на един курбан. Евангелистите, като чуят курбан, считат, че това е нещо ужас.
Ужас, идолопоклонство. Курбан значи обречено на Господ. Това значи курбан, не се плашите. Той е обещал, когато е бил на фронта, дал е оброк, че ако се върне жив и здрав, ще събере цялото село, ще заколи една или две овци там, ще сготви, покани ми мен, отидах там. Така беше наредил от двора масите и започна да разказва. Бех на фронта, бехме седнали под едно дърво на сянка. И изведнъж аз чувам властен глас, който казва: Петре, ставай и веднага бягай! И аз ставам, фърлих раницата и побегнах. И викам: бягайте! Войниците почнаха да се... Ей, това какво му стана, бе? Това се побърка! След 2-3 секунди пада снаряд точно до дървото и всички войници бяха изтрепани. Аз останах жив. Аз останах жив. Това го разказвах на един артилерист и той ми каза: ние обичаме артилеристите да се мериме по дърветата. Гледа некое дърво и се мери там дали ще оцели дървото. Така са го направили и ти артилеристи. Но той казва: това е благодарение на моята съпруга, но не Грозда, първата му жена. Денем и нощем моята съпруга се е молила на Бога и е викала: Господи, опази мъжа ми да се върне жив и здрав, да си отгледаме децата. Да си отгледаме децата. И благодарение на нейните молитви. И сега някои ми питат: абе, какво да правим? Ми сега църквата, ходиме на църква, пееме, после прибереме, нали, слушаме, молиме се, пееме, ама нищо не правим. Ето какво може да правите. Молете се за своите близки. Молете се, бе, брати и сестри. Аз ви казах, ама само Панчо ми е изпълнил препоръката. Напишете си 20, 30, 50, 100, 500 имена и се молете за тия хора. И не дейте да мислите, че тия молитви няма да бъдат чути. Ще бъдат чути. Молете се за който се сетите. Сеща се за некой колега, съученик, некой ти направил некво зло. Веднага го споменавай. Викай към Бога: Господи, помилвай го. Ако е жив, прости му. Ако е преминал, аз му прощавам, ако нещо е съгрешил против мене, и ти му прости. Защото евангелистът каза: умрелите ние не може да се молим. Трябва да се молим. Ако той умрел е съгрешил нещо против мен, и аз му проща, и Бог му проща. Нищо, че е преминал. И Бог му прощава. Защо така казва? Господ, прощавайте, за да бъде простено и на вас. Пастир Чо, се го чели сигурно, да. Четвърто измерение. Искате ли Бог да ви цели? Ами искаме. Простихте ли на всички човеци живи и умрели? Ама те са умрели. Ма няма значение, че са умрели. Вие трябва да им простите. Вие трябва да им простите. И тогава Господ ще каже: щом ти прощаваш и аз ти прощавам, бъди и царен в раните на Исус. Какво ще се случи накрая? Накрая, които останат след Армагедон, ще бъдат избити от меча и излизат от устата на врага, който яждеше на коня. Този меч ще бъде огнен меч. И той ще поразява човеците. Един ден отговарям на тия, които са казали на Бойка, Петър Велев проповядва там, където има икона. А ние в Сточна гара, там ни снима брат Иван, и зад мене се вижда лика на Господ Исус Христос, образа на Господ Исус Христос. И тия мили сестри са казали, че това е идол. Те дават ли си сметка какво говорят? Дават ли си сметка какво говорят? Един брат ми подари снимките на Евгений Босилков от католическата църква,
който са го разстреляли, защото не е искал да стане предател и да се да лъже свидетел. Подари ми и снимката на Йоан Павел II, защото от католическата църква. Снимката. Е да, ама това там зад тебе е дело на такива човешки ръце. А снимките не са ли дело на човешки ръце? А в домовете на евангелските християни има календари. И на тия календари има... Какво има? Картини. На тия календари има Исус Христос в Гециманската градина, Исус Христос в Кана Галилейска, на сватбата. Исус Христос е тия картини. Евангелските художници снимаха ли го Исус там на Кана Галилейска или го нарисуваха? Па и да са го снимали, снимането не е ли дело на човешки ръце? Не е ли дело на човешки ръце? Да. Какво се плашите от тия снимки? Ето това идоли ли са тук? Идоли, снимци. Идоли. Идол е това, което измества Бога. Но не може да бъде идол това, което те свързва с Бога. То не може да бъде идол. То те свързва с Бога. Знаете ли, че в Холандия през средните векове са горели библиите. Натрупат един куп библии и ги запалват. Защото библията ги кара да си представят някой. И понеже библията казва Бога извън всяка представа, и ето библията ни дава представи, давайте да гореме библията. Защото библиите са идоли. До там са стигнали в своята святост. Добре. Ако имате въпроси, казвайте, питайте, може да си кажете мнението, аз мисля по този въпрос така и така. Не съм съгласен, брат Петре, с тебе. Има ли друг текой? Аз искам да прослава Бога. Да, кажи се. Да благодаря на живия Бог. Слава Бога. Че сме живи и вече. Слава Бога, добре дошла. Да. Благодаря на Бог, даде чуден и суден път. Изпрати ни лекаря в къщи. Просто нямам думи с които да благодаря. Благодаря му. Благодаря и на вас, че се молихте. И всички сте добре. Всички. И Данчо беше в много тежко състояние, но добре е. Ще седи още така в къщи да настине на него нещо. Иначе, чуден и изходен път даде Господ. Просто, не знам, къщи идваше лекар да ме лекува. Господ е промислил, така е промислил. Благодаря и на вас ви благодаря. Бог да ви благослови изобилно за молитвите, за подадената ръка, да ви опази Господ. И помогнете, но Бог се грижи за всичко. Много благодаря. Слава на Бога! И аз искам да благодаря на Бог. В понеделник паднах, той ме обази да ме си изчупалявата ръка, така как се извъртях върху реда. И не можех нито да се обричам съдри, много ме болеше, много. Но постепенно не съм ходила официално лекар за ръката, искам да ви кажа, че сега движа доста добре и най-много работя с лявата. И по навик посягам да се храна с нея, като много ме болеше, не може да си достигна остата, но сега вече съм добре от това в понеделник до сега искам да ви кажа, че слава на Бога. Кажи, сестра. Аз също искам да благодаря на Бога, на вас и на брата и сестри, които се молиха за мен и да продължаваме, защото пак понякога се обаща. Добре. Да го нормализираме. Благодаря ви много. Вие всички знаете, но аз пак лично аз искам да благодаря на Бога за моя дом, за това, където ни хвана коронавирус вирус, обаче много леко и много бързо благодаря на Бога. Слава на Бога! Благодаря на Неговата мил. И ако трябва да се помоля да не забравя, Любомир на 77 години получил инсулт, който е православен християн. Вярват в православната църква. Любомир. Той не вярва в православната църква. Господ, да. Да, знам. И те са на то ни познати. Да се помолим за него с нощи, обещах на дъщеря му и тя вика, много ще съм благодарна, ако се помолите. Той е в тежко състояние, но те са молили и те си са молили, да.
има някакъв човек, който го гледа, но вика, ние всичките заедно, вика, ни е много трудно да го гледаме и този човек там спи. И аз, понеже обещах, вика, ми искаш ли да се помолим, та Бог е навсякъде един. Тя вика, много ще ти бъда благодарна. Ако се помолите за Любомир. Любомир. От инсулт. Любомир. И сестра Райна, тя сигурно ти се обади. Сестра Райна, да, да. Тя и на мен се обади, да. Проблеми трябва да отиде, трябва да й кажеш като се обади, да потърси лекар, гинеколог. Защото това не е играчка. Има там някакво възпаление. Нали, ние се молиме, ама не може да разчитаме. Нали? Да, раните й се са отворили на където тя си прави преди 3 години беше миома операция. Ама точно тази миома сега се е възпалила и има проблеми. Има раните, а има и диабет. Казва, имам и диабет. А ще се молим и за диабета, да се махне и диабет. Ние не отричаме медицината. Лекарите са дадени за това. Понякога някакво лекарство сега. Аз си мислех напоследък, че съм напълнял. Ръцете, краката ми станаха по-едри такива. Викам, о, аз съм напълнял, трябва да намаля храната. Обаче, викам, някой ми каза да взема, какво беше? Курантрил ли беше за отводняване? Не съм взимал до сега, но казах там на един брат да ми купи курантрил и вземах хореден едно хапче. И изведнъж и краката и ръцете ми станаха като щеки, значи аз съм бил отекал. Значи всичко се отводни. Ето това курантрил, отиде си. Еми хората са го измислили. Господ го е дал на лекарите, това нещо, то е някаква билка, то не е тук така нещо измислено. Е, не трябва да се взима често, за да не свикнеме на това нещо, но Господ изцерява директно. Аз съм изцеряван, казвал съм това свидетелство и те скачат някои евангелски учители и пастири, ама това е истината. Те искат аз да излъжа, че не е така, а както те казват. Пътувах от Париж до тук в един рейс с краката увиснали над стъпалото. Нямаше къде да стъпа и краката ми станаха толкова. И порантрили и не знам какво и нищо не помага. И тогава молих се на Бога, Господи и цари ме. И една сутрин сънувам. Нали, спалната ми едното легло от тази страна, другото е отсреща. И както си лежа, така сънувам, че поглеждам на другото легло, седи един древен войник с златни бутуши и ми се усмихва. И чувам в съня, свети мина. Това чух, това съм го чул, това го казвам. Аз да го скрия сега и да бъда лъжец, за да бъда угода на братята, философия от евангелските църкви. Това чувам. Свети мина. Ставам, поглеждам си краката, няма никакъв отток. Няма никакъв отток. И аз не знаех кой е това свети мина. И питам, абе, коя е тая света мина? А те викат, ама то не е тая, а е тоя. И той е светия. Са го мъчили, са му резали краката и са му слагали въглени в краката и явно Господ му е дал някаква дарба да изцерява болни крака. Без да съм се молил на свети мина, без да съм знал кой е. И ми казва, свети мина. И от тогава минаха колко? 20 години може би. И сега беха ми поотекли малко краката, сега пък така стана с курантрилчето и се оправихте. Нали, аз благодаря на Бога, че Господ го е пратил. Това е тайна. Аз не знам какво става в духовния свят. Вие си мислите, че в духовния свят отиваме там и само ще пеем и ще танцуваме. Така пред престола на Бога. Но той ще ни даде работата. Ще ни даде работа като на ангел. Нещо става в небесния свят. Аз не казвам, че свети мина ме е спасил,
Той не умра за моите грехи. Исус ме е спасил. Но не може да ги отречем и тия свети. Те са устояли верни до края. Резали са му краката, горели са му краката и той не се е отказал. Сега говорим и за тия, където са били избити. Напоследък чухме там за 21 християни в Египет, от Копската, от Православната църква. 21 християни. От ислямска държава са ги изкарали и са ги накарали, който от вас не се откаже от Исус, ще го застрелям. Нито един не се е отказал. Всички са избити до един. Това са мъченици, ама те са православни, ама нема кривославни. Те са мъченици, които са устояли и са казали няма. Защото да не говоря, да отдумам някой, но когато един пастир каза в църквата, че в България немало мъченици, и аз го попитах, а какво ще кажеш за тия в Батак, там, дето са ги избили? А тия, дето село Раднево, Старозагорско, до крак са избити, и деца, и старци, и мъже, и жени. Знаете ли какво ми отговори този пастир? Брат Петре, те са умрели от инат, вика. Вие вярвате ли го? А този пастир е антихрист за мен. Срамота. Тия хора са умрели, вика, от инат. Значи, ако беха се потурчени, нямаше да имат проблеми. Да. Батак, ако беха се потурчени, щеха да живеят като сегашните мюсулмани, те от инат се умрели. Така, почвам да чета бележките. Да се помолим за Божия план за България и Израел. Ще се изпълни Божия план за Израел. Амин. Писано е. Понеже той брат казва, че Израел е Изавел, искам да му кажа на него и на всички останали, че така е писано. А в последно време Йерусалим ще стане тежък камък и който се опита да го повдигне, ще се изкиляви. Ще се изкиляви, няма да стане. Видяхте в тази 6-дневната война, 67-ма година. Какво стана? За смех станаха. 900 000 армия. Една редовна 60 хилядна армия, плениха 30 хилядна армия. Плениха 30 хиляди араби. Плениха им оръжието, плениха им, разбиха им самолетите, унищожиха им летищата. Защо? Защото Господ казва, обърква им умовете и те не знаят какво правят. Така ще стане с Израел. Ние ще се молим, но ще се изпълнат писанията. Това, което пише тук пророк Захария, че Израел ще бъде светило, околните народи снопи. Знаете какво ще стане с снопите, ако тръгнат срещу светилото. По-надолу, да се молиме за Мария Георгиева, духовна защита и целение. За Александър, за успешно вземане на изпитите. Той взема един изпит миналата събота с отличен, да вземе и тоя с отличен. Бог да го благослови. Ще се молим и за тия души, брати и сестри, да се моли за Вениамин. От голяма желязна, взет с бърза помощ в болница, Бог да го спаси и цари. Да се молим за Красимира, Бог да я привлече, да я благослови, да се покае, да я освободи, да я очисти, да очисти и Доротея. Красимира и Доротея, Господ да ги благослови, да ги очисти, да ги привлече към себе си. Милост за Вениамин. Вземали са го с бърза помощ. Благодаря на Господа за падането ми върху заледено място. Няма последствия, слава на Бога. Да се помолим Бог да изцери кръвната ми захар, кръвното налягане, да доведе децата ми в кошарата си. Амин. Амин. Слава на Бога, скъпи брати и сестри, да си помолим за моята приятелка Соня Костадинова, която има проблеми с работата и здравето. Да помолим Бог за сина ми Максим да намери правилния път в живота, да получи пълно освобождение от демонично натоварване и за мен. За укрепване на сърцето, кръвното и сърдечно-съдовата система. Амин.
Да се помолим Господ да доведе до пълно разрешение на проблемите на сестра Йоана. Амин. Брати и сестри, молете се за моя съпруг, който е опериран на дебелото черво и има разсейки. Вярвам, че Бог ще даде и изцеление сестра в Господа. Амин. Други бележки, ако има, ние имаме тук един списък. Много пъти сме го чели, предлагаме го пред Господ да опази всички тия около 20 сестри и братя, които Бог ги изцери от рак и от други заболявания. Да се молим и за брат Мирослав. Тони Караколев каза, че е по-добре, той има връзка с него, но да се молим за едно момченце Злато Мир от Елин Белинската църква. Това момче има проблеми. Да се молим за неговото изцерение. Да се молим за всички наши брати и сестри. Моля ви се да се молим за Петя, дъщерята на сестрата Минушка. А правиха ли пункция? Не. Искат ли правят някаква пункция? Ще правят ли? Тя не иска. Тя не иска. На костния мозък. Кажи, брат Ябор. Да се помолим за сестра Бойка, тя е болна от COVID и е в къщи. От COVID, малката Бойка. Да, по-добре е, но още не е много добре, слаба е. Бог да ги благослови тия сестри, дето се е казали, че станало е нещо там, така че тя има къща в едно село, Ловешко, и къщата се е запалила. Там е живела някаква жена и тя сега е болна, нали, искат полицаите да отиде там. А къде ще отиде? Викам, няма да мърдаш. Стой тук, те ще разследват случая, като дойде време. Ебе, къде ще ходиш там сега? Но да се молим е да бъде разрешен проблема и да не би да я обвинят, че нарочно не е запалила, ако е застрахована, да. Но едва ли има застраховка селска къща? Кажи, брат. За сестра Мара Пашова да се помолим, че е болна. Болна е сестра Мара Пашова, сестра Розалия. За Розалия да се помолим и също и за Криси. Криси заедно, да. И за сестра Павлина. Павлина, кракай, да. Добре, друг има ли? Няма. За всички нас. За брат Христо. Господи, знаем, за тези сестри, които възрастах, аз ги представя, сега нямах време да пиша, които няма звон да идват на църква, да моля за защита и спасение до вети. Ай, за брат Сашо от Горна Оряховица. И за съпругата му. Съпругата, да. Пише, към сега няма. Да. Ами да си изправим. Господи, ето ти ги знаеш всичките тия нужди. Издига ми този списък, Господи. Пред Тебе всички изцерени от Теб, да ги опазиш, да не се отклонат. Ние те молим сега за сестра Бойка. Изцери от този COVID. Демон на COVID да напусне духа, душата и тялото и да напусне дома и тя да бъде развързана, освободена и царена. Дай сили да се съпротивлява и на тия внушения, на омраза срещу православните християни, да обича и да уважава и да почита всички твои люди, защото това е твоята воля. Да не се зарази с този фарисейски квас. Боже, благодари ви ти, че не сме като другите християни. Молим те, Господи, да помилваш сестра Райна, да изцериш това възпаление, да изчезне кръста, краката, ставите, Господи, изцери ги, помилвай я и избави я от всяка болест и от всяка немощ. Молим те за сестра Цецка, и цария Господи Цветанка на Николай, да, майка му, да. В Пирогов, извади от тая кома, Господи, да се върне в семейството си. Амин. При брат Николай. Помилвай я, Господи. Докосни се до нея, Исус.
и тя ще бъде здрава. Молим те за брат Сашо и за неговата съпруга. Изцери и тях и помилвай ги, Господи. Молим те за брат Петко в Германия, за майка му, сестра му. Изцери ги, помилвай ги, благослови ги. Той са паричосани от тия там ваксини. Те не искат да се вакцинират, англичаните ги натискат да се вакцинират. Той счита, че ще си правят експерименти с тях. Ние те молиме да опазиш България, да вразумиш и нашите управници, ваксините да не бъдат задължителни. Амин. Защото аз вярвам и знам, че ваксините няма да ни помогнат, ако живееме в грях и сме затънали в грехове. Господи, благослови подобни събрания, където се молят за изцеление на болни, където се грижат за нуждите на Божия народ. Благослови пастирите, свещениците и всички служители по църквите, от патриарха до клисаря. Благослови и служителите в държавата, от президента до падаря, всички да бъдат докоснати от Твоя дух. Амин. За да дойдат нови времена в България. Алелуя. И сега призоваваме Твоята сила, Твоето присъствие, цялата сила на врага да се разпръсне от това събрание, от всички подобни събрания, от територията на България. Духа на Антихриста и на лъже пророка да бъде разобличаван. Господи, докарай до покаяние тия учители, които вкарват в училищата кукери, изобличи ги. Тия езичници, изобличи ги да не оскверняват децата на България. Молим ти за тази жена, учителка от Пазарджик, която е болна с разсейки. Господи, говори на сън в лошо видение. Откри, че Ванга е служителка на духа на лъже пророка. Тя е служителка на духа на Антихриста. Да не й вярва и да не се надява на нея. За съжаление, има хиляди, може би 1 или 2 милиона българи, които се надяват на помощта на Ванга и на такива магиосници като нея. Молим те да разрушиш клетвите, заклинанията, проковите на магиосниците срещу всеки един от нас. Върни ги на главите им. Предай телата им на омаломощаване, за да се покаят и да спасат душите им. Понеже ние вярваме, че Твоята воля е никой да не погине, но тия магиосници и тия заклинатели, тия сатанисти, ако останат в греха си и ти дойдеш с огнения си меч и бъдат поразени, ще се озоват в огнато езеро. Моля те да опази църквата си от антихристи, от лъжехристи, от еретици, които разнасят пагубни ереси. Молим те за тия, които идват от Канада, с тия брати и сестри на Господ Исус Христос, на петте му сестри. Разкривай ги, изобличавай ги, наказвай ги, тая ерес и тая бурен да не се разнася из България. Господи, опази чадата си, опази децата си, опази народа си, опази своите люде. И сега те молим, Душе Святи, и слез между нас със силата си. Изпълни ни със силата си, Душе Святи, да се разпръснат всички болести, зли и нечисти духове. От душите ни, от телата ни, от духовете ни, от домовете ни, от църквите ни. Молим ти за брат Димчо, който е болен в момента, и цари го, нормализирай температурата, премахни атаките на лукавите сили. Милост за всички други брати и сестри, които са по болничните легла, които са в болниците, които са по домовете си. И цари ги, вдигни ги, Господи, и нито един от тях да не си отиде от тая земя.
Но моля Те, възстанови ги и цари ги за Твоя слава. Слава да бъде името Ти. И сега всички ние желаем да Ти се помолиме, Душе Святи, да дойдеш върху нас, да слезнеш върху нас, да ни изпълни със силата Си и да ни изцеряваш. Дойди, Душе Святи, и царявай, премахвай главоболия. И царявай очи. И царявай уши. И царявай гърла. И царявай бели дробове. И царявай черни дробове. И царявай жлъчки. И царявай храносмилателна система. И царявай бъбреци. И царявай генитали. И царявай кости. Царявай стави, жили, мускули, кожи и царявай всякакви заболявания. Царявай душевни отклонения и заболявания. Слава да бъде името Ти. Господи, помилвай ни. Помилвай ни и цари ни, Господи, слава Тебе. Благослови народа ни и цари ни и освободи България от тоя демон на коронавирус. Слава да бъде на името Ти, болестни духове, магьостнически духове, зли духове, които атакувате телата, душите, духовете, домовете на християните, в името на Моя Небесен Отец, в името на Моя Господ и Спасител, в името на Моя Свят и Божи Дух, заповядвам ви да се върнете на главите на магьосниците. Върнете се на главите им. Върнете се на главите им. Нито един християнин да не пострада от вашите клетви и заклинания. Господи, слава да бъде името Ти. Благодарим и Ти и постави небесна стража пред вратата на християните. Молим Те, Господи, за брат Гердин, за пълно божествено и царе на духа, душата и тялото. Молим Те за защита на дома му. Духове нечисти, откъдето и да сте изпратени в дома на Гердин, върнете се на главите на магьосниците и освободете този дом. Този дом е дом на християни. На християнин. Този дом трябва да бъде свят дом. Махнете се и напуснете дома му. Молим Те и за други атакувани от зли магьоснически духове да се разпръснат, да се върнат на главите на магьосниците. Ако са изпратени с двойна сила, да се върне на техна стократна сила. Молете също за тия люде, за тия двама души, които си дал на сестрата, че стрелят по мене и ме кълнат, моля Те, куршумите на клетвите им да се върнат на главите им, за да се стреснат, за да се събудят, за да се покаят и да бъдат спасени душите им. Всички болестни, зли и нечисти духове, напуснете телата ни. Напуснете душите ни, напуснете духовете ни, напуснете домовете ни, напуснете църквите ни. Връщайте се в името на Отца Сина и Светия Дух върху главите на магьосниците. Връщайте се върху главите на сатанистите. В името на живия Бог. Амин. Господи, сега искаме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята, хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство.
и славата, вярва в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, едино същи с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил в Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има края и в Духа Святаго Господа животворящия който от Отца изхожда комуто се покланяме и го славяме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, ето издигам тези дрехи пред Тебе и Те моля, Духе Святи, в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос, освети тези дрехи. Мини през тях и освети ги, и запечатай ги с невидимия печат на Святия Дух. И очисти и освети людите, които ще приемат тези дрехи. И когато бъдат поставени върху тях, да се разпръснат всички болести, зли и нечисти духове от телата им, от душите, от духовете и да отида там, където Ти си им определил място. В името на Исус, ние Те молиме сега за сестра Розали и за Криси. Отново Те молиме. Докосни ги, Господи. Молиме Те за сестра Мара Пашова. Изцери я, Господи. Молиме Те за сестра Райна. Изцери я, Господи. Молиме Те за сестра Цветанка и Церия, Господи. Молиме Те, Господи, помилвай тежко болните и цери ги, върни ги отново при нас. Слава да бъде името Ти. Милост за Твоя народ, Господи, помилвай тия люди, слава Тебе. Да се помолиме за сестра Мария от Арменската църква, болки в краката, за Яков пълно и царени, и Бог да му даде другарка в живота. Господи, молиме Ти, сестра Мария, тя идваше тук между нас, но сега и тя е болна. И Те молиме, за Тебе няма значение дали сме българи, арменци, китайци. Ние Те молиме, сестра Мария, да я докоснеш, да изцериш краката й, да покажеш милост към Яков, да го срещнеш с вярващо момиче. Господи, аз знам, че те се женят арменец за арменка. Може да се намери в България арменско момиче. Господи, намери му да се ожени и да свие гнездо и той. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти. Отново Те молиме. Душе святи, запечатай ни, спечата си и пази ни от всяко отклонение наляво и надясно. И научи ни да обичаме всички Твои чада, защото ако любов нямаме, нищо не сме. Каквито и да сме, да говорим и на ангелски езици, да преместваме и планини,
да възкресяваме и мъртви. А ако любов нямаме, нищо не сме. Слава да бъде ними. Халилуя! Отново те молиме за Бойка и Цария от този коронавирус. Да видим отново между нас и повече да не слушат такива брати и сестри, които идват при нас само когато са на зор, само когато са болни, а след това коментират и говорят против нас. Господи, прости на тия две сестри, които са говорили на Бойка, да не идва повече между нас. Слава да бъде името ти. Помилвай ги и тях и доведи до покаяние. Амин. Така, може да ценете, ако има видение откровение. Трябва да говорим истина. Святая сестра, милата Мария, тя си ходи на Бачокиро, тук и два да се молиме, болно от рак, болка и цари. Сега има проблеми и сега говори на Бойка, не иди, не ходи там, Петър Велев е православен. А къв да бъде, бе? Кривославен ли си? Натам, давай, че много си забави. Бойка, няма една дума, чу. Не послушание. Бойка казва ме нещо да прави, тя не го прави, има някакво откровение за нея, тя не го сигурно вярва и така се получава непослушание. Добре, давай натам. Когато говориш за тия нечестивите учители за училищата, кривослушание. Припомня ли се това като внушение, не като главно чу, за свети, как сега свети? Император Константин ли се казва ли си Константин Велики? Константин. За свети император Константин Велики, какво е направил? Преди него само кръв християнска е пролила. И той каза така. Прекъси някой нещо. Християнството наравно с езичеството. Отворени ти църквата, отдава капищата. Айде да видим. И тръгва християнството нагоре. Аз не знам историята, как той може да каже. И сега, и си мислят, ако управниците се молим за тях, съобразно първото им отеля, втора глава, Господ да им обърне сърцата за страх Божия и милост към сиромасите, да управляват с правосъдие и правда, истина и справедливост, тогава и училищата ще бъде за вероучение, и ваксината не бъде на сила, и много работи. Всичко зависи, който Господ го оставя да ни управлява. Ако ги съдим обаче, ще ни се тупа на главата. Спирам. Давайте до там. Давам от там. Гергин, ще му покажа милост. Амин. Дай Боже. Това го чух вкъщи, сега го повтарям. Сестра Розария, скоро ще се открие причината. Страда жената, страда Кристина от години. Дай Боже. Война духовна е там. И накрая ти призва църквата, любов да има в църквата. Брат Петре, той е, не знам, по-после по-млади хора. На времето имаше едни популярни песни, италиански, там. Една от тя се пеше, не има любов. Е, това го чува. Съших. Искам да благодаря на Бога за това, че през седмицата стана един инцидент и да ви кажа, внимавайте като ходите из къщи, защото може да ви се случи нещо. И в къщи трябва да се молите да защитите. Може да се ударите на някой ръб или да се хлъзнете. Благодаря на Бога, запази ме. И още за нещо искам да благодаря пак за лекарите, че една моя роднина е бременна и обръщат много добро внимание лекарите и дават съвсем добри напътствия, с които да я защитат. И интересното е, че правят изследвания не само общо за цялото тяло, правят изследвания и пестът и казват, няма да се дават лекарства, защото сте бременна и ще ви лекуваме и ще правим нещата, така че всичко да бъде максимално щадящо. Е, такива лекари трябва да има повече в България. Иначе сме загубени. Довиждаме едно училище, поне на листа молихме за училищата да има вероучение. До всяко училище виждам, едно училище виждам и до училището Параклис, както например при БНР има Параклис. Ей, тук. Тук е училище Патриарх Евтимий.
И да, и тук има, да. И освен това, в болница Александровска има параклис и в майчин дом има параклис вътре в сградата, така че е хубаво да се строят параклиси. За изцеление на различни видове болести. Виждам един мъж, който мие тук салона с маркуч, с чиста вода. И освен това виждам светещ буркан на линейка. Това е за болните, Господ им праща в помощ. Да, за злите духове, които да се върнат на главите на магиосниците. Е, виждам военна установка с влекач и прицеп, който на него има ракета със среден радиус на действие и се изстрелват такива ракети. Стрелите на магиосниците, да, ще им се върнат с ракети. Да си налегат парцали. Закълнящите. Голям огън гори. Който те прокълне, проклет ще бъде. И който те благослови, благословен ще бъде. Това се отнася за всички вярващи. Който прокълне вярващ човек, ще бъде прокълнат. И който благослови вярващия човек, има благословен. Амин. Господ трябва да отстъпи от Словото. Какво се обещава? Така, когато се молихме с молитвата Отче наш, се вижда заря. Когато ти се моли за дрехите, така ми идва, че е хубаво да се молят с Отче наш и с символ верою. Когато приемам дрехите, има подкрепа, да. Този, който дава дрехите, да им каже, айде сега да кажем Отче наш. Така, за Яков, за съпруга, виждам една комета, имаше на времето по Черноморието, между морските курорти се движиха комети, виждам такава бяла комета, обаче е закотвена на пристанище. Значи ще дойде някъде от от морето или от далеч. Кораба не е ли църква? Кораба не е ли църква? Кораба не е ли църква? А, кораба е църква, а морето е света. Морето е света. От друга църква може би ще дойде. От друга църква, не от Евангелия. Между другото те обаче арменците си се женят арменец за арменка. Аз имах един малко се отклонявам, един колега, той се влюбил в едно момиче арменче, много се обичали и двамата, един ден тя го поканила от тях на гости и баща му казал, как се казваше, забрави го, това много беше ядосан. Виж какво, аз разбирам, че вие сте приятели с моята дъщеря, останете си приятели за цял живот, помагайте си, но ние арменците се женим арменка за арменец. И нея сме оженили, когато тя беше на 10 години, с моя сват, тя още не познава своя мъж, нали? И от тогава той намразил арменците, викам, а не може да ги мразиш. И дай да ги мразиш сега. Как може, бе, как може тия загубени хора, бе, арменка за армени? Еми, викам, така е било. Еврей за еврей. Господ е заповядал на евреите. Ами българите, защо се женят за рускини? Това си е техен проблем. Защото искат да си имат командир в къщи. Добре. За Бойка, маршируващи войници, такива в парадна униформа, Бойка трябва да се стегне, за Бойка трябва дисциплина, да, войнишка дисциплина. Да. А за Тетка Павлова,
я виждам да седи в една малка лодка, която е закотвена на пристана. Дай Боже да си излезе и да има домашна църква. Амин. И със Ники там да събира вярващи хора. Това е, Бог да ви благослови. Абе да си изправи, Господи, отново и отново те молиме сега за Петя. Ето тя отказала да иземат проба от костния мозък. Не знаеме, но едно знаеме, че ти царяваш всяка болест и всяка немощ. Амин. И те молиме той демон, който я измъчва, да бъде свързан. В името на Исус те молиме, Отче Святи и Праведни, развържи я, освободи я и цели я. Молиме те и за брат Георгия и цели крака му и цели ръката му. Съвършено го и цели. И за всички други, които са болни, помилвай ги и цели ги, възстанови ги. Слава да бъде на името ти. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. В Израел. Амин. В Йерусалим. Амин. И по лицето на целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. За Георги. Един войник в парадна униформа държи си така сабята. А за Красимира и за Доротея виждам един барабан и палките на барабана удрят барабана. Дисциплина! Дисциплина по барабана на войника.